Здравейте, аз съм Black Knight с нова онлайн битка от играта Рим 2 Тотална война. И реших да ви направя малка изненада в кавички с нещо по-различно от Наполеон. Като в тази битка, която е 3 на 3, аз съм вдясно с римляните, Шепард е в центъра с атиняните, а в ляво е Евил с свебите, както и да се произнася. Всъщност аз са играчи с серверните, един с Галатия и един с... Това са Масилия, всъщност. Замислих се кои са в първия момент. Честно казано, имах така нужда от известна пауза, докато успея да събера, да имам възможност да снимам, но имах и възможност да поизиграя няколко битки на тази игра. За съжаление, само тази според мен си струва да я показвам. Като играча с арверните, ако не греша, всъщност, да, точно така, реши да се прави на специалисти, да обяснява кой колко, кого щял да бие едно в едно, колко нямало да бие едно в едно, някакви пълни глупости. Но честно казано, никой не му пука, особено след като се опитах да му обясня, че съм буквално изиграл в последните 2 години 2 цели битки на тази игра, тази и предишната. И е малко нелепо да се надъхва колко е добър, при условие, че това се едно аз да отида в детската градина да обяснявам на 5-годишните, че ще ги щупя от бой едно в едно. Нали, малко е дебилно. Цял планът ни е, ако успеем да спечелим битката на фланговете, възможност аз да успея да разбия лесно Масилия. Имам реалната възможност да го направя. А и между другото играча срещу с арверните реши да обяснява, че съм взел прекалено много хастати. Което може би е така, може би не е така. Често казвам, няма никакво значение. В резерва имам 2 елитни отряда претарианска гвардия. Рубан кохортите, така да се каже, на моята армия. Тъй като предишната битка бях забрал тотално какво се прави в тази игра, колкото и нелепо да звучи. Бях докарал доста некадърна армия, пък и играх с Номидия, което допълнително усложни битката за мен. Но в тази битка съм с една наистина силна фракция и няма да имам такива големи проблеми. Нещо, което си припомних също и все още не харесвам в тази игра, е спагети линиите, което е абсолютно нелепо. Виждате тези линии от юнити. Това реално, ако го удари кавалерия, ще стане мармалат, но в реалността поне. Но в тази игра не е така. Дори в Рим 1 не беше много препоръчително да играете с спагети линии, но тук това е модерното. И преди някой да ми каже нещо за Атила, дори не искам да чувам за тази труба с изпражнения. Никой не може да ме убеди, че има нещо хубаво в тази игра. Брокен си е по дефолт. Поне тук не се занимавам с какви бяха на момент, огнени стрели от конни стрелци и рази подобни глупости. Така, не искам да навлизам в тази тема. Сега ще се опитам да намаля малко кавалерията на противника. Или поне да отслабя. За съжаление, стрелите ми паднаха твърде късо. Извън рейнджа ми бяха тези войски на Масилия. Не съм сигурен, че Масилия е докарал най-добрата армия, която може, но честно казано, може и да докарал добра армия. Зависи как ще го изиграе. Въпреки че Масилия реално не е чак толкова силна. Може би има преклевам малко мечове. А и може би трябваше да докара хоплитите първа линия и зад тях мечовете. По-скоро мечовете не би трябвало да поемат чарджа на хастатите, ако се случи. Случи битка. Между другото, понеже битка ще стане супер динамична, супер кратък период от време, ще отрежа момента, в който, в кавички ще отрежа момента, в който Ейл си бие на левия фланг, защото там се случват много неща за много кратко време, както и тук. И няма да мога най-вероятно да покажа всичко, което се случва едновременно, затова ще видите първо моята битка и след това ще видите битката на другия фланг, което може би малко спойлва какво ще се случи в тази битка, но в този етап не се случва абсолютно нищо, левият ни фланг изчаква. Аз се опитвам да отслабя малко противника. Опитах се да изстрелям един хеви шот по тези хоплети. За съжаление обаче не беше достатъчно ефективен, тъй като има горички тук, които доста се разумнърфват моята стрелба.
Аз също усетох този момент, в който се опитах да изпратя един единствен изстрел. Това ще и всъщност единствен изстрел, който ще изпратя. И виждате, че две убийства за цял изстрел, това е прекалено малко. Затова се отказах, оставих си хевишота и изчаках. Сега ще опитам да настъпя. Идеята ми е да опитам да атакувам Масилия максимално мощно, за да успея да пробия линията им и да продължа. Шепрът се надявам да успея да ми помогне, ако галатите решат да се намесят в битката, или по-точно да успея да ги фиксира в техния бой. И аз да мога естествено да си спечеля моята битка максимално бързо. И ако е възможно, е било да спечели неговата битка на фланга, нещо, което обясних самото начало. Може би периодично може да има такива битки на Рим 2, не обещавам нищо, ще се... Често казвам сам, никога не би се хванал да играе играта. Но тъй като сега имам с кого, от време на време, не е излишно, ще пробваме и някоя друга обсада, която също няма да е излишно. Да се опитам да игнорирам хоплетите и да фокусирам по реалната ударна сила на армията му, а именно тези Прорък Сорсмен, земеченосци на Масилия. Сега с хевишота няма да има много бърз ефект, тъй като ги стрелям челно. Противника обаче не виждах, че има стрелци, а той има. Затова реших, чакай, ще си го кайтвам. Какво толкова? Но той реши, че трябва да изпрати своите леки хоплити, за да опита да хване моите стрелци. Аз ще изтегля и ще пратя моите хастати да поемат тази атака. Виждате? Тази битка няма да протече много в полза на противниковите хоплити. Не е извън хоплитска фаланга. След което последва настъпление на тези вражески войски. Нещо, което аз очаквах в един момент. Но тъй като той е по-голяма спагети линия, неговите войници, да, може да ме притискат леко по фаланга, но моите хастати просто са много по-добри. Започва настъпление, виждате какво се случва с тези Торак Сързнали. Меченосците се изпаряват, опита се да отстъпи с неговите юнити. Аз също се изтеглям, ще се организирам и ще опитам да контратакувам, след като влезна в нормална линия. Общото печеля победително този сблъсък, вижте, 3 жертви за доста повече. 48, ако трябва да сме точни. Сега ще контратакувам в последния момент. Намятах малко пилум. И за да не спомням, ще скрия картата. Искам да спомням другия фланг. Опитват се да мятат копия по мен. Аз контраобстрелвам противниковите скърмиш кавалеристи. Тези тарантайн кавалери не искам да влияят. Започва това сражение на целия фронт. След което шепард буквално ме застъпва тук. Време е да вкарам принципите. Чарджът на противника беше спрян. Сега ще открия огън по вражеските стрелци. Продължавам обаче част от стрелците си да стрелям по тези страната на Кялбър. Стрелците, както казах, не ги очаквах. Даже мислех, че това са прашкари през цялото време. Не знам защо. Но моите стрелци губят брутално. Това обаче няма никакво значение. Предвиждам с моята преторианска гвардия. И се опитвам да спечеля това сражение по някакъв начин. Меле, което би трябвало да спечеля, тъй като моите хастати така лично са доста семички. Почти са еквивалент на тези Торак Сорсмен. Е, почти. Но принципите са доста по-добри. Сега контратакувам, ще опитам да фиксирам тези хоплити. Иска кавалерията да се промуша в тази дупка тук. Съжалявам за лага, но... Виждате, че камерата ми се движи гладко, не е от мен. Влезнах в меле с вражеската кавалерия, сега ще заходя в... Избих тези леки хоплити изключително бързо с моите гвардейци. Дори вкарах моите гвардейци ето тук в мелето. И ще се опитам да продължа с маневрите. Сега ще се опитам да се промъкне тук противника. Аз отивам да помета неговите стрелци. Видях обаче, че хоплетите ще се намесят. Все пак обаче ще ударя стрелците. Няма какво да ги спаси от моята кавалерия. Междувременно галатските войски започват да пристигат и в този момент помолих Шепард за подкрепление. Трябват ми подкрепление, защото цялата ми кавалерия е фекшена. Опитам се да се помогна тук в най-голямото меле, където между другото бях на път да бъда обграден. И имах спешна нужда от подкрепления.
Междувременно, част от моите хъстачи отстъпиха. Също се отнася и за кавалерията на моя противник. Започнах с атаките в гърба, искам да освободя колко се може повече позиции, използвах собствените си умения. Може би не най-подходящите, но се опитвам да задържа армията си в битката. Се опитват да ме обградят. Аз ще открия огън с моите стрелци, ще контратакувам с моята кавалерия. Междувременно, Шепард започна да пристига със своите войски на фланга ми, където спешно нуждае от подкрепление. Определено се нуждае, тук успя да фиксира част от вражеската войска също в гърба. Неговите турохоплайтс няма да са много ефективни, няма да е защо откарал турохоплайтс. Турохоплайтс. В принцип по-добре да докара... Няма никакво значение също на този етап от реплея. Опитваме се да пробием противника, бях обграден естествено избит, тъй като не можа да концентрирам достатъчно част от войските. Тук обаче започнах да печеля сражението, благодаря на моята елитна пехота. И контратакувам в гърба на противника. Сега обаче виждам, че флангът ми е на път да бъде обграден. Моите преториан гард ще бъдат атакувани в гърба от тези Naked Warriors. Галатите могат да са известен проблем, само че аз направих абсолютно също, застъпах вражеските войски и се нуждая от подкрепление. Генералът ми пристига, за да помогне в това сражение. Между другото, кавалерията води сражение още с с кавалерията на Масилия. Имам нужда от победа в този флаг, ще опитам да обърна моите принципи тук, но няма да успея. Въпреки това, тези Naked Warriors губят. Масилия се опитва да се изтегли от това сражение. Отново съм обграден, стрелците ми скочиха на меле. Не че очаквам нещо, кой знае какво да постигнат. Идва кавалерията ми, която ще помогне срещу мечоносците. Тази дурата ще я загубя. Сега и Шепард пристига с остатка от своята армия. И е на път да стане страшно мазало. Между другото тук и в момента е страшно мазало. Тези масилийски хоплети продължават да загиват в това сражение. И съм на път да бъда ударен тук. Не можах да реагирам адекватно, достатъчно бързо. И това ми коства принципи. Междувременно моите преториан гард още се бият доста успешно. Ще атакувам в гърба с моите принципи. Имах много голям проблем след този формейшнъл атак. Аз ще контратакувам с моята кавалерия вражеската, тъй като пожар да ми създава ядо и опитват се да контратакуват и мен, което никак не ми помага. Бях атакуван от тези хоплети, застъпих ги веднага. И сега проблемът е, че пристига цялата армия на Галатия. Масилийската армия е избита, но галатската армия може да ми дойде малко повече. За щастие Шепард започва да вкарва своите войски в битката. Доста време насам. И ги застъпва. Аз междувременно се опитвам да задържа тази позиция преди, за да не може противника да ме обгради, да ни обгради. Най-вече мен. И продължавам с настъплението. Тук от фланга пристигат малко войски. Обстрелват ме. Шепард ще се погрижи за тези сирийски стрелци на Галатия. Междувременно галатската армия се набива по най-бързия начин. Аз се опитам да си спася пехотата тук, тъй като галатите ме притискат от едната страна, басилиците от другата, но това няма да завърши много добре с тях, тъй като пристигат подкрепления. От другия фланг пристигат принципи. Моите преториан гард продължават. Виждате, че вече има 250 убийства. Това е доста. И Шепард откува по фланга. Между неговата фаланга е фаланата също по фланга. Трябва да внимава да не бъде обграден. Част войските му обаче отидоха да се бият на другия фланг. Все пак тук има страшно много армия, която може да използва и да защити тила си, тъй като тук няма какво, от какво да се пази толкова. По-скоро трябва да пази тила на фалангата си. Много хоплети се опитват също да се намесят. Аз продължавам да се стаквам, така да скажа, на фланга на противника. Генерала ми е единствената кавалерия, която ми остана. Ще се опитам да си защитя фланга, тъй като преториан гарда може и да задържат, въпреки че вече са доста изтощени. Но едва ли ще спечелят вече това сражение. Галатските войски са много свежи, а моите са доста изтощени. Започнах да прехвърлям войските. Тук нямаше нужда от моята подкрепа. Шепард ги притиска от всички възможни страни с своите фаланги и хоплети. Опитам се да фиксирам тези вражески юнити, защото пристига още фаланга. А тук съм на път да се пропукам, което не е много добра новина. Галатската армия е на път да ме пробие, но обърнах се и виждате,
бях на път да отстъпя, принципите ми придобиха смелост, тъй като генерала пристигна и вдигнал мен, противника излезна от това сражение. И сега той е на път да отстъпи, защото ми обърна гръб, а моите принципи добре се справят, биеки в гърба на противника. И започва постепенно да се разпада армията на противника. Просто има твърде много атиняни, а аз все още имам доста оцеляла армия. Тук вижте какъв блоб от юнити се хвърля в атака. Между другото, аз успях да буквално систематично да работам на един юнит, скачам на другия в остатка от армията си, която се освободила, и после е въпрос на времето изгорешки войски да бъдат раутнати до последния човек. Колкото и да се упорят, тези легионери няма да издържат. Тук има един отряд, който вече е притиснат от три страни. След като и този отстъпи, всичко е въпрос на време. А междувременно продължава тази буквално безкрайна касапница. Галатия не успя може би да помогне достатъчно бързо на Масилия, но Шепард успя да помогне достатъчно бързо на мен, за да не позволи да бъде обграден от две армии и да затрудни битката за себе си. Пристигам с подкрепления, въпрос на време е да довършим тези вражки войски, дори генералът ми поражава да се бие в това меле. Дори самият ми генерал има 150 убийства, а имайте преди, че толкова 30 човека юния. И в този момент армията на нашите опоненти беше напълно разбита. Тук обаче ще прекъсна и ще прескоча до предишното сражение, което ще видите в на левия фланг, и ще прескоча после до крайния резултат, естествено. И след като видяхме как протече сражението на моят фланг, нека да видим как протече в центъра и вляво, въпреки че центъра доста рязко се прехвърли на моя фланг, но има какво да се види. Шепард се опитва да стреля по стрелците на Галатия. Тези сирийски стрелци обаче ще размажат неговите. Няма как да спечели това сражение, колкото и да му се иска. Просто въпрос на време е неговите войски да бъдат раутнати. Ще опита се на кавалерия може би нещо да направи, но това не е много добра идея. Не е и при наличието на галатски мечоносци. Пристигат и стрелците на арверните, всъщност пашкарите на арверните. И тук ще пръдзе много демидж от копията, които мятат всички пехоти в тази игра, с изключение на източните селени. И все пак успя да помете частично тези сирийски стрелци, но това ще му коства цялата кавалерия. Може би не беше особено добра идея да рискува с това сражение по този начин. Междувременно, Евил ще направи нещо, което играчите с свебите обичат да правят. Събира цялата си армия. И просто, между другото, мисля, че сбърка с докарването на тези 4 отряда стрелци. Както и той, може би ако беше докарал една кавалерия повече, ще да му помогне. Повече отколкото тези 4 отряда стрелци, които сега ще открият огън. И след като пусна умението, умението си, ще опита да направи една масивна атака по целият фронт на арверните в опит да ги раутне. Още че арверните държат своите олдсворнове в задните си линии, които ще са доста проблемни. И ето е тази фронтална атака. Ще опита да метне малко копия с тези чорза сорсмен играчи с арверните. Между другото, струва ми се, че е арверните са малко твърде евтинички, ако трябва да сме честни. Но както и да е, атакува в близък бой тези олдсворнове, атакува по целия фронт челно и ефект имаше мигновено, особено там където има по-слаба армия. Не разбирам обаче защо тези раночи отвори да се изчакват чак толкова много, трябваше веднага да са насочени към други позиции, за да опитат да пробият. Келтик Warriors и келтски войни и келтски мечоносци такова тук по фланга не може да поема много добре меле атаки. Ще отмина ефекта на уменията им, на генералските умения отмина ефекта, което означава, че вече
сражението ще бъде много по-различно. И тук вече качеството ще има голямо значение. Между другото, Шепард успява да се справи с сирийските стрелци. Една част отидоха на моя фланг, други отнаха на рандом посоки, но кавалерията му ще се погрижи за тях. Но да се концентрираме върху това сражение, където ще вдясно започна голямото мазало. Тук кавалерията на... Его се опитва да се справи с кавалерията на арверите, но много хорса ще бъде известен проблем, а има и доста хеви хорс, които пометоха стрелците на Евил. Те между другото не са направили много убийства. Та ще изпрати своите копияносци, тези Spear Brothers, за да опита да фиксира част от тази кавалерия. Съжаление обаче, не е толкова лесно. А гърбът му е доста уязвим, защото няма кой да го пази. Прашкарите стрелят. Няма какво да атакува прашкарите, трябва да атакува и изчисти прашкарите. Трябва да опита да освободи и повече юнити от своята армия. Повечето отряди, които би могъл да използва, ще позволи по-лесно да обгражда противника. Пристига Шепард с подкрепление. В опит да му помогне, поне малко. Тук е едно доста брутално воле. В тила на галите. Последвано от атака в тила от страна и на хоплетите. Стрелците ще се опитат да повлияят. Виждате, че веднага имаше ефект. Имаше раут на юнити. Трябва Шепард да изпрати по най-бързи начин тези сорзмени. Тук има обаче чозен сорзмен, който трябва да бъде убит. На този фланг първоначално изглеждаше добре ситуацията. Проблемът е, че нещата са сложни, тъй като има два отряда от Сорн. И това променя сражението драстично и кавалерията помага с атаки в гърба. Избивайки меките му линии, така да се каже. Та се опитва да изпрати своята кавалерия, за да убие вражеските трашкари. Има галатски копияности тук. Включва още и още от своите резерви. Трябва да трябва да задържи копияностите в тила си, за да може да пази тила си от атаките на тези конници. Мисля, че въпреки тоталното обграждане на противника няма да е достатъчно. Просто отворна ще задържи изключително дълго време. На този фланг Шепард помага и ефектът се е видим. Но дори и той има нужда от подкрепление, тъй като хоплетите му са атакувани в гърба. Защото изпрати от два отряда хоплети, мислех, че са торакс розмени. Моя грешка. Щитовете ме объркват. А, има и торакс розмени, извинявам се. Ето ги. Бият се с Chosen Swordsman, но Chosen Swordsman ще задържи доста дълго време. Що един си загуби главата. Между едно на другия фланг все още продължава това меле. Опита се да стреля Шепард, но сега ще бъде хванат от тези галатски копияносци. Стрелците му няма да издържат много време в меле. Даже въобще няма да се задържат. За щастие бяха избити тези прашкари и е време кавалерията да се завърне, защото пехотата изнемогва. Тези Swordmasters са последният юнит, който се държи в битката. Предполагам, че играч с арверните смята, че тези отсворме ще се справят с тях. Ще бъде атакуван отряда на Шепард от мечоносци. Хоплетите му бяха раутнати. Единият отряд. И сега челно се опитва да задържи тези Chosen Swordsman, докато евентуално успее да освободи своите Thorax Swordsman. Има нужда. Успее да ги освободи. За съжаление обаче не могат все още да избият този отряд кавалери, който вече имат над 300 убийства. Опит за атака от страна на конницата тук, може би не знам дали беше добра идея, но поне успя да и примами тези войници далеч от този Swordmasters, които пък на този етап се затъкмо мислех, че ще се задържат, но бяха раутнати и така беше раутната цялата пехота на свебите. Пристигат
тези галатски копионосци заедно с остатъка от свепската от армията на, извинявам се, на арверните, свепските конци ще атакуват в тила тези чозна сорсмен. Шепард се опитва да се реформира. Между другото, в момента дават гърба си, което не е много добра идея. Но на този етап, тъй като пристигат подкрепленията от другия фланг, загубите на противника са доста големи, ще какви линейки от топове. Никаква формация. Линейки от топове и сега ще последва финалния удар, така да се каже. Въпрос на време е тази арвенска армия да бъде напълно работната. Конниците атакуват в тила. И нещо, което исках да спомена и преди, няма значение колко убийства правиш на фланга си, важно е какъв е, колко армия имате на края на битката. С други думи, колко армия ще имам в края на това сражение аз и моите съотборци, а ние имахме доста. И тази армия на път да бъде раутната. Така че, независимо колко много, колко си добър едно в едно, това е отборна битка, а не едно в едно. Тази битка беше спечелена. Отлична работа на играча, между другото, серверните справи се отлично на фланга си, въпреки опита за атака на Егил, който имаше известен успех в началото, но след това всичко се разпадна. Тук е моментът ти да спомена, че пускам вод за кампания, за тези спомени, които са изгледали клипа до края. Вод за кампания на Рим 2. За да гласувате, виждате удивителния горе вдясно. Натискате го и там ще можете да гласувате за кампания. Виждате и крайните резултати от тази битка. Общо взето доста народ съм изклал. Арверните са направили абсолютно същото на другия фланг. Виждате и армиите на... вече видимо как изглеждат на бойното поле. Това беше битката, надявам се ви е харесала. Естествено, отново наказвам гласовете за кампанията на Рим 2. Това от мен, до следващия път.